Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в Гнилият ресторант. Това е поредният епизод на Да разгледаме. Просто реших този път малко по по-различен начин да представя мода, като си измисля някаква история, такава простотия, и по нея да ви покажа мода. Така, днес аз ще бъда главният готвач в този ресторант. Мой помощник ще бъде господин Опит или мистер Трай. Също така и това куче, което е негов помощник, Флекс. Просто така си го кръстих. Нямам си никаква представа защо. Можеше да е Рекс, можеше да е и нещо друго. Виждате, украсата е малко по хелуински, така съм си я направил. Сега да започна, като ви покажа какво представлява мода. Както сте видели в заглавието, свързано е с канибали. Да, канибалски мод, защото има едни неща, които сега ще видите какво са. Първо да видим господин Опит какво ни е приготвил да опитаме този път. И така, какво си ни приготвил? О, не, това не ми харесва. Как ще яда това, господин Опит? Дори и... Господи, Флекс го изяде! Ти да не ми слагаш кучешка храна, бе, ей! Добре. Какво му става на мистер Опит, не знам. Но ми слага кучешка храна, да видим какво е приготвил друго. Сурова риба. Господине, искаш ли ти да си я изядеш, а? Как ще се нахраня с толкова малко риба? Даже и кучето няма иска. Пуу! Бог знае колко е гадна. Малко излизам отвънка. Тук нарочно не съм слагал покрив. О, ти седни тук. Така, точно на масата си седи. И така, сега ще ви покажа какво представлява новия мод. Да видим какво има тук. И това са нови ножове. Не новия, то по принцип нали няма Майнкрафт ножове. И тук новите неща, които са от мода, са ножовете. Виждате, има Wooden Knife, който дава 4 атака, което е доста за един Wooden Knife и се крафта по адски лесен начин. След това е Stone Knife, Iron Knife, Golden Knife, който е здрав колкото Wooden Knife. Кой ще се прецака да си даде едно голд за Golden Knife? Нямам си никаква представа. Единствените хубави материали, които могат да се катнат с голд, са Golden Apple-ите. И това мисля, че всеки го знае много добре. И след това следва Diamond Knife, който е 7 атак демидж. Чуете се защо изпуснах ето този тук Knife, защото той е направен от флинт и виждате колко много атак демидж има. 6,5 атак демидж, което е изключително много за такава крафтинг рецепта, която се крафтва адски лесно. Сега ще ви покажа как се и крафтва. Ето така. Имате Flint Knife, който е с 6,5 атак демидж, което е уникално просто за един такъв меч. Не меч, то да. Може да си го използвате и за битки, ако желаете. И така, да видим какво тук ни е приготвила, какво ни е приготвил господин Опит. Така, виждате една ферма. И какво представлява тази ферма, и сега ще ви покажа. Да видите как действа този нож. Така, първо да си изберем една кравичка, която да убиеме. Коя ме гледа най-оплашено? Тая. С 2 удара убих кравичката. И това е изключително добре. С 2 удара все пак. Почти колкото с Diamond меч. Ако не е апгрейднат. Ако е апгрейднаде. След това ще ви покажа едно нещо, сега ще видите. Как може да убивате на части чудовището или моба, който сте преценили да убиете. Например, ето тази кравичка. Ако искам да убивам от първия път, просто цъкам дясно копче и я убивам на парченца. Или я шарвате, което се превежда като да го обръснеш или нещо подобно, да накълцаш нещо на парченца. Само че ето така, виждате на 3 пъти и виждате колко повече ми дава месо и съответно ми дава и ледър. И това е един изключителен начин да си събирате повече храна с този мод. Като отидем обаче при кокойчиците, тук е малко по-различно, защото те са с по-малко хелт и затова те умират даже с десния бутон от първия път, което не е много хубаво, но все пак те са малко кръв. И така да се рече. При прасетата действа абсолютно същото. Може да си ги кълцате по 3 пъти и виждате колко много дропва. 8 пържоли от едно прасе. Даже тук що май направих и бък. Значи ако прикарате го например ето ъгъл и само отцъкате дясно копче, може да видите колко много пържоли събрах. 3 прасета, 32 пържоли. Мисля, че това никъде го няма другаде, освен в Гнилият ресторант. И така, сега друго да ви покажа
защото господин Опит се опита да ме убие преди с тази грозна храна, която ми беше приготвил и съм изключително сърдит. Той се опитва да избяга малко от мене, но няма да се спаси. Също както работи и върху животни, така работи ножът и върху хората. Само че с Shift. Оп! И вече имаме Villager Flesh, което е парченце месо от вилиджера, от господин Опит. Ще ядем от месото на господин Опит. Да го сложим тук. И понеже сме забрали да си слоеме въглища, за което искам да ми извините, ще трябва да се наложи да си сложа сега. Така. Ето и сега си спича. Същото важи и за мене, и за другите играчи. Не знаех, че е възможно, но когато цъкнете F5, ето така. Нещо се случва нередно. Нещо се случва изключително нередно. Значи по принцип, когато аз се удрях с Diamond Sword и можех и аз да се режа, да се нарежа аз на парченца. Не знам защо сега не действа, но по принцип аз сам се резах на парченца. Можех да си режа от собствената плът. Това може би става така, защото в момента виждате Hunger бара ми е почти паднал. И което следва, че трябва да се наядеме. Така, сега ще се наядеме и да видим дали ще стане този път. Добре, да, искам тук да ви вкарам. Така, сега ще си хапнем малко от месото на мистер Тай. Да видим колко е вкусното. 4 Hunger бара ми напълни. Изключително вкусно месо и на героят му хареса. Ако тези, които нямат купе на Майнкрафт, това е Стивито. Или по принцип главен си герой, нали си е Стиви в Майнкрафт. Така да хапнем още малко пържоли. Този път от свински ли сте, какви са, не знам. Така. Сега да пробваме да се клъцнем ние самите. Тук съм силно някакъв покрив. Виждате къде се намираме. Така. Да видим дали ще стане. Не. Не знам защо. Но при мен преди малко работеше. Какво е по-различното от преди 5 минути и сега не мога да разбера. Нещо не ми става ясно. И това е като цяло за този мод. Рецептите са изключително лесни и трябва абсолютно малко материали. Само един дървен стик или пръчка, както аз го наричам. И съответно от съответния ор за даймонда един даймонд ви трябва, което е изключително лесно за снабдяване. Ако имате късмет, ако сте като мен, трудно ще стане. И дава изключително атак демидж. То е като Diamond Sword, което е добре, изключително добре даже. Или по-малко Diamond Sword, не знам. Нямам сега представа колко дава Diamond Sword. И изключително добри предпоставки ви дава за оцеляване. Защото може да се храните. Мистер Трай се бъгна. Нещо се опитва много да покаже той май. Само че този път пред камерата. Също така се сетих преди да започне този клип за една идея. Която идея сега ще ви питам дали ще одобрите. Например, може да направя някакъв мод пак с всичките модове, които съм показал да разгледаме. И съответно да я сложа в описанието на този клип, в който ще показвам абсолютно всичките модове, които са направени в мод пака. И ще ви питам там за някакви имена и такива, но това сега все още е рано, защото не съм показвал много модове. Аз показвам само тези, които ми харесват и мога съответно да направя един мод пак, който да го кача в Mediafire или някакъв сайт, дето може вие да си го свалите. Помежду другото, линк ще има в описанието за този мод. Версията, на която аз до сега показвах, е 1.7.10. Почти най-новата, не е много нова, ама най-новата е 1.8. Просто не го намерих за нея и затова е така. И това беше всичко от този мод. Надявам се да ви е харесал. Ако обичате насилствената смърт, като мене, може да си свалите мода и да убивате животни на парченца. И да си правите този бък, който тук ще ви показах, като кълсите с дясното копче по много пъти. И така, това беше всичко от мен. Надявам се мода да ви е харесал. Ако е така, харесайте клипа, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал. Също така, имам втори канал, където всеки ден качвам на GTA 5 и за тези, които не знаят, линк към него има в описанието.
Също така в момента дават матча Манчестър Юнайтед и Манчестър Сити. Вече 17-та минута, в момента го гледам обаче с гърба. Ако искате, ако желаете, може да напишете вие и с кой от двата отбора сте, като например може да кажете и крайен резултат на развоя, но съответно не след края на матча. Аз лично съм за Манчестър Юнайтед, те са ми любимци от доста дълго време. И това е всичко от мен. Чао!